Здравейте! Търсите надежно решение за ремонт на покрив. Ние от Ремонти Георгиеви ЕООД предлагаме професионална хидроизолация, която ще защити вашия покрив от влага и течове. С нашите качествени материали и опитни майстори гарантираме дълготрайни резултати. Хидроизолацията е ключът към здрав и устойчив покрив, който ще издържи на всякакви атмосферни условия. Свържете се с нас на телефон 0893 90 25 31 за безплатен оглед и оферта. Ремонти Георгиеви. Качеството е нашата мисия.